Вълна от съпричастност заради войната в Украина продължава в различни измерения. В страната ни бизнесът и работодателите откликват с готовност за до 200 000 работни места. В какви браншове могат да се реализират, какви специализации са отворени да предоставят бизнеса? Говорим сега с Васил Тодоров, главен секретар на Българска търговско-промишлена палата. Добро утро, казваме. Среща с министър на иновациите растежа Даниел Лорер. На тази среща какво всъщност се изясни? Кои видове бизнеси са отворени за това да дават работни места на хората от Украина? Темата на срещата беше много конкретна, именно работните места. Това, което като първоначални данни разполагаме, тъй като и в момента тази информация постоянно се обновява, е интерес за така ангажиране, наемане на работна ръка, специално от Украина, е в области, свързани с IT сектора, туристическият бранш, строителния бранш, текстилния бранш, като разбира се, също така и технически специалности, темата за нуждата от технически кадри, инженерни, технически специалисти, доста дълго е така обсъждана и тази нужда в момента съществува. Преди самата криза Българска търговско-промишлена палата проведе такова проучване, което обхвана целия Европейски съюз в рамките на европалати. И там нуждата от кадри заема второ място, като така важен проблем, който трябва да бъде решен изцяло на европейско равнище, след, разбира се, цените на енергоносителите и цените на труда, които постоянно се увеличават. Така че този проблем съществува и затова бизнесът толкова бързо откликна и с такова число като готовност да осигури такива работни места. Ние казваме готовност за до 200 000 места, но това не е ли всъщност дупката, която имаме в нашия бизнес? Липсата на толкова кадри. Точно така. Тук, разбира се, има едно така детайли, които са важни. Това е дупката, която може да бъде заета, но има очаквания, въпреки големия поток от бежанци, който може би ще влезе в България, тъй като за сега се говори за 20 или 30 хиляди, които са влезли в момента. Възможно е дори и тази бройка значително да се увеличи, тези работни места, които са свободни, да ни бъдат заети. Тъй като те, за да бъдат заети, трябва да има хора, които имат нужната квалификация и умения, тъй като няма как предприятието да предостави един вид социална помощ. По-скоро то търси работници, които да свършат определена работа и то да я свършат максимално качествено. Защото именно качеството дава възможност на една фирма, качеството на стоките и услугите, които предоставя, дава възможност на една фирма да съществува на пазара. Така че в тази връзка ролята на държавата, това споменахме и на срещата, е изключително важна, тъй като това движение на хора, тази миграция, тя е принудителна. Те бягат всъщност от войната. Те не идват да работят тук в България специално. Когато се набират хора, кадри от чужбина, процесът е съвсем друг. Тоест има свободни работни места, знае се каква квалификация е нужна, прави се такъв подбор в чуждата държава, след това, разбира се, спазва законовите изисквания и хората идват да работят тук в България. Този процес в момента не е наличен в този случай. Въпреки всичко, ние като работодатели имаме готовност да положим усилия тези хора, които дойдат в България и които имат интерес тук да работят, да положим усилия те да бъдат привлечени тук, да бъдат мотивирани да останат на българския пазар. Все пак ние сме мотивирани от факта, че в Украина има много голяма българска диаспора и плановете за привличане на тези хора не са от сега свързани с войната. Спомнете си, преди няколко години имаше даже и почти скандални. Това, че сме на българското Черноморие, а не обслужат украински персонал. Да, имах предвид, че имаше програма държавна именно за насърчаване на хора от тези диаспори да дойдат тук в България. Тоест имаше мерки, които ги стимулират. Така че има и държавна политика в тази насока. За съжаление, държавата все още не е подготвена в тази насока. Тоест разчита се изцяло на работодателите да поемат
целия риски и факта, че за да ги назначиш тези хора, все пак трябва да има определена квалификация, подобряване на техните умения, дори комуникационни, защото не всички говорят български. Т.е. трябва да има нормална комуникация в работния процес, за да може човека да започне работа в съответното предприятие. Наистина две посоки има този разговор. Едната е наистина кой идва. Защото масово виждаме наистина в различни репортажи майки с деца. Те как се оставят детето, на кого го оставят, за да отидат на работа. От друга страна пък наистина говорихме с кмета на Смядово в изминалия ден, в който вече са настанили около 60 души, ако не се лъжа, които сами питат. Какво да правим? Нека да ви помогнем. Те не могат да стоят просто и да стоят с тъгата си, нали, с шока си. Те трябва и искат да правят нещо. Квалификации. Може ли наистина в конкретни видове бизнес, в конкретни браншове да има лека квалификация, кратки курсове, които могат наистина да квалифицират някои хора? Защото в IT сектора съм сигурен, че са нужни години. Мога да ви дам конкретен пример как Българска търговска промишлена палата реагира в тази посока. Още преди седмица стартирахме участие в международен проект, именно за обучаване на жени, мигранти и бежанки, именно на компютърни умения. Не на така специфични, свързани с програмирането, но базови компютърни умения. Тъй като всъщност компютърните умения и подобряването на тези умения се явяват един от най-така добрите способи за социализация, за включване във всеки един работен процес. Защото няма работен процес, който да предполага липсата на тези умения, освен, разбира се, най-ниско квалифицираните позиции. Така че започнахме с такъв проект с партньори от други европейски държави и считаме, че това е всъщност правилният подход. Не чакаме държавата, започваме да действаме, разбира се, с така, подкрепа от други партньори. Имаме ли профил на беженците масово, с какви умения идват хора в България? Все още такава информация нямаме и тук, разбира се, е нуждата и подкрепата от страна на държавата, тъй като те имат и компетенциите, и възможностите да направят тази информационна база данни. Кои хора, влизащи в България, имат желание да работят, с какви професионални умения са. Все пак, нали, трябва да сме наясно, че това са хора, които бягат от войната и няма как да очакваме поне в първите дни те да имат желание веднага да се включат в работния процес. Да, не говорим за първите дни, но да, това ще бъдат близките месеци. Точно така, да. Такива са очакванията, така че ние се подготвяме в тази посока. И смятам, че и държавата следва все пак да предприеме, освен на тези преки мерки, свързани с обезпечаването на тяхното настаняване, все пак определени програми, свързани с комуникационните умения, базови умения, компютърни също, за да може да помогне за по-бързото социализиране и съответно включване в работен процес. Текстилната промишленост, знаем, че преди около седмица, ако не се лъжа, в изявление официално заявиха, че те са на 30% спрели да работят. Направо са, конкретни фабрики са склонни да затварят изобщо дейност. Там обаче, където доминиращо е женска работна ръка и умения, те не могат ли да бъдат полезни, този бранш текстилния? На срещата с министър Лорер беше именно така представена информация от браншови структури в текстилния бранш, които изявяват така готовност и желание техните предприятия да назначат жени в този сектор. Така че това е един от секторите, в които може в по-кратки срокове именно жени от Украйна да започнат работа. Така че на самата среща беше изявена такава готовност и считам, че това нещо може да се реализира. Езици, тези хора, които идват, много голям процент от тях си говорят свободно руски, те не могат ли да бъдат пък използвани в кол-центрове, в неща, които и дейности, които изискват боравене английски, руски, поне украински, в тази посока? Тези браншове бяха ли представени? Говорихте ли в тази посока? Икономически контакти с Русия и с Украина сега в момента бизнеса изчаква да се види какви ще са реално санкциите. Някои от тях се очаква да заработят след 12 март.
Така че специално тези комуникационни умения, украински и руски, не биха били приложими. По-скоро тези, които владеят и български език, свързани с преводачески умения за подпомагане на тези хора, безспорно в тези социални дейности, които в момента така има изключително нужда в тази посока, заради голямата маса от хора, които идват тук и които държавата по определен начин трябва да подпомогне, поне в този социално-битов аспект. Така че хора с тези умения, които знаят добре и български език или поне на добро ниво, за да може да комуникират, със сигурност ще бъдат изключително полезни. Това със сигурност ще бъде полезно и в самия работен процес, за да може тези хора да помогнат на хора, които желаят да започнат по-бързо работа и работодатели, които са съгласни да използват тази работна сила. Гледаме към Украина винаги с тревога, но тази вълна от бежанци, но какво за вълната, която ни очаква като проблеми в бизнеса? Видяхме рекордни цени на газ, на нефт. Доставките, предполагам, че също ще бъдат проблеми в тази посока, хоризонта какъв е. Защото говорим за подпомагане на хора, но самия бизнес няма ли всъщност да се срещне с един огромен проблем в близките месеци? Точно там е фокусирана и така сме фокусирани в момента като работодателска организация. Ефектът, който сегашната ситуация оказва върху бизнеса. В момента провеждаме такова проучване на настроенията на предприемачите, като процента на фирмите, които отговарят, че ще бъдат засегнати от кризата, е изключително голям. Първите сигнали, така и най-масовите сигнали, са свързани с притеснение относно цените на енергията и на природния газ, които, независимо от обсъждани дискусии за ограничаване доставки на петрол и газ, които все още се дискутират в рамките на Европейския съюз, тук в България и на международните пазари виждаме, че цените драстично се увеличават. Така че притеснението на българския бизнес относно тези цени е на ежедневна основа. Тоест фирмите трудно планират производствения процес, те не могат да ценообразуват. Без ясна перспектива каква ще бъде цената на електроенергията, те не могат да ценообразуват. Също така цените на електроенергията на борса с ден напред достигнаха изключително високи стойности. Говорим за 840 лева на мегаватт час. А компенсацията, която в момента дава държавата, е с таван 250 лева на мегаватт час. Тоест тази разлика, включена в цените на стоките и услугите, реално блокира бизнеса. И всъщност това е прякото притеснение в момента на фирмите. Цените на електроенергията и на природния газ. Затова и ние сме реагирали. В момента даже се обсъждат и предложения, които да направим на правителството, свързани с отпадането на този таван на компенсациите, тъй като високите цени пък ще дадат възможност на енергийните предприятия, които са държавни, да реализират голяма печалба, която в последствие може да бъде трансформирана в компенсации на като попадне в бюджета. Високи цени, да. Включваме сега обаче Йордан Беловодски. Текстилният бранш в България е на ръба на оцеляването. Това алармираха преди седмица Българска асоциация за текстил, облекло и кожи. Отворени ли са да предоставят работни места в настоящата ситуация? Йордан Беловодски, изпълнителен директор на асоциацията. Добро утро, казваме. Добро утро. Кажете ни при вас, от ваша гледна точка, от вашия бранш, каква нужда има от работна ръка? Можете ли да намерите квалифицирани хора, които биха работили, хора от Украина? Това, което по информация на нашите фирми е, че към момента бранша може да поеме дори над 20 000 човека. Естествено, добре би било тези хора да имат някаква квалификация. Бранша е известен с това, че основната структура на заетите при него около 92% са жени. Тази промишленост в Украина, доколкото ние имаме информация, все пак беше сравнително добре развита, така че колегите се надяват, че биха могли да постъпят хора при тях, които имат квалификация и опит, макар че са готови и да наймат хора и без опит, като за целта ги обучат. Точно това щях да попитам. Квалификационни курсове или поне за някакви базови умения, за да могат да влязат в тази среда, в този завод? Да, по принцип нашите фирми обучават постоянно
хора, които наймат без квалификация. Така че те имат достатъчно опит в тези процеси и спокойно биха могли да обучават, стига въпросът е да имат все пак някакъв хоризонт, че тези хора действително ще останат по-дълго време в България. И тук може би трябва и държавата да поеме своята отговорност, евентуално да потърси варианти как да подпомогне фирмите в обучението и в настаняването, въпреки че нашите колеги също изразиха готовност и да настаняват. И те даже и в момента го правят, без дори да назначават хора. Но казвате, че би било добре, ако държавата подпомогне поне с настаняването или с заплащането на такива квалификационни курсове? Ами да, по принцип, аз казах, фирмите са готови да поемат и тези разходи за настаняване и за обучение. Въпросът е те да имат гаранции, че тези хора ще останат поне минимум една година на работа в предприятията, което, разбира се, е нормално. Всеки, който инвестира, иска тези инвестиции да бъдат възвърнати по някакъв начин. Но пак казвам, че фирмите помагат и в момента настаняват хора без все още да са назначени на работа. И може би все пак ситуацията и с електроенергията, и с другите горива, от тази гледна точка по-скоро бихме така искали държавата по-сериозно да се намеси. Ето вчера, примерно, немалко фирми се обадиха да кажат, че има проблем с това, че компенсациите, макар и недостатъчно високи за електроенергията, се изплащат на 2 месеца, което за тях е сериозен проблем. Това е другия проблем, наистина, който застрашава нашия бизнес генерално. За това говорим и в студиото. Много благодаря за това включване. Йордан Беловодски от текстилния бранш, Българска асоциация за текстил, облекло и кожи. Ето обаче виждаме наистина някакви конкретни решения. Трябва ли държавата, защото в крайна сметка става дума за бизнес, трябва ли държавата да поема тези квалификационни курсове? Трябва ли тя да бъде първата опора, първото стъпало за тези хора, които идват от Украйна? Поне при старта на този процес е добре държавата да предвиди такива мерки, защото пак се връщаме в генезиса на проблема. Това не е всъщност движение на хора, които предварително така са планирани на кои работни места да бъдат настанени и всъщност изцяло работодателя да се поеме тяхното обучение, преквалификация. Тенденция да бъде държавна политика. Кой пък бизнес ще вземе човек само за 3 месеца? Нали, освен ако не е сезонна работа, да кажем нещо, което да сега идва, нали, по-топли месеци, оттам след някак планираш? Точно така. Тук трябва да комбинираме усилията. Очакванията на работодателите не са изцяло държавата да поеме тази дейност. По-скоро трябва да има определени насърчителни мерки, за да може този голям поток от хора, по-голяма част от тях или голяма част от тях, да бъдат насърчени да останат тук в България. А именно тези опции и възможности да си подобрят квалификация, да си подобрят професионалните умения, това ще бъде стимул за тях да планират оставането в България, дори ако нямат връзка с работодател и перспектива в настоящия момент. Тоест тези квалификационни курсове ще бъдат един вид като мотивация за част от тези хора да останат тук и да продължат да работят и живеят в България. Проблем, може би, който цяла Европа ще бъде изправена пред него и може би европейски програми би трябвало да бъдат насочени в тази посока, защото ние, ако сме с 30 000, какво да кажат Полша, които, нали, приемат огромна част от тези беженци. Много благодаря за този разговор. Васил Тодоров, главен секретар на Българска търговско-промишлена палата.